прави марки за азотме всъщност. О, Алек, сега ще ти подарим подаръка тук. Да видим дали има дядо Коледа обаче, не знам. Бубе, дори да има такса, аз съм съгласна да я платиме таксата, за да може дядо Коледа... Ще извадим на Алекс подаръка. Ето, да, значи възможно. Дай да се наредим, да изчакаме. Питаме да влезем вътре и да се снимаме. Има, да. Къде е? С червено. Ами с червеното къде отиде? Ето така. Алекс! Алекс! Идеално! Хайде сега да дойдеш. Браво, мамо! Well done, Алекс! Браво, мамо! Ето го и татко. Ето, той снима естествено. Да. И ето така. И сега да ни снима. И ето я и мама. Свършихме с снимките и сега отиваме в Кисъс на предколеден обяд. Е, ръчичка, мамо. Защото много обичам, като има светлинки. Кисъс. Едно значимо място за нас. И изключително красиво украсено. Okay. By the tree, I think. Oh, okay, there. Yes. Go quiet, because our time is all busy. Yes. I saw that. I didn't know if there was too noisy. Okay. Thank you. Thank you very much. It's very festive. It's wonderful. Ето една коледна приказка. Миналата година също бяхме. Ето я. Знам точно какво искам. Салата Цезар, Цезар салат и просеко. Това е което аз искам. И един тоник. Като в този тоник ще сложим нещо, за да не е газиран и да не ми пречи на гърлото. Татко, чуваш ли ме? Yes. Росен, yes. Хайде така да застанеш, за да видим коледния пуловер на Алекс, да? И сега ще отворим подаръка, да. Бабо, може ли да асистираш подаръка да му отворим, да се радва? Да, защо не? Подарък. Какъв подарък, мамо, на Алекс? Той Алекс се интересува от пъзелите. Виж, мамо, какъв подарък има на детето. Да? Харесва ли ти, Алекс? Ще ти хареса. Избрали си ти? Да, какво си избра? Чикен Суприм. Чикен какво? Суприм. Чикен Суприм, каквото и да означава, нямам представа. Нещо свързано с пилешко, добре. Браво, мамо. Чуден си, бабо, усмивка. И салата Цезар.
Не знам защо тази ми изглежда по-различна от тази, която ядохме в Хайдро Хотел, но това е сандвич с шунка и с кашкавал. Следващото е също сандвич с шунка и кашкавал на Алекс. И това е чикън сурприм пилешко, да кажем ястие. Приятен апетит на всички! Мерси! И един стики тофи пудинг. И това беше брауни? Warm chocolate brownie. Warm chocolate brownie, да. Шоколадово брауни. И това ще е десертът, който да си разделим помежду си всички. Thank you, bye bye! Този стил на украсяване на ухата много ми харесва. Надявам се следващите години да успея да наподобя. Мисля, че трябва да купя нова уха, която да има повече бяло, за да стане този ефект. Ще видим следващата година. Не е супер украсено, което не ми харесва. Искаш ми се навсякъде да свети, да грее. То не е навсякъде. Това вечер. Вече са закачили малко коледни украси. Ние пак сме тръгнали по задачки. Таблет, хард диск, пак нашите си работи. Ето и там пред ръвчетата много красиво е се получило. Ето и към главната улица това. Време е още мъничко. И това е театъра в Перф. Някой ден се надявам да имам време да го посетя. С удоволствие бих отишла на театър. До сега покашен театър. О, само веднъж всъщност на Агата Кристи бях на пиеса. И на мен ми беше изключително интересно, обаче Росен въобще не беше впечатлен. И сега...
Аз нямам много неща да купувам, но трябва да намеря. Как да мина обаче от там, където трябваше да взема тавата? Дано да не се размазва. Ето го. Много хубаво свети. Чао от нас!